за конкурентните предимства. На този фон, вместо община Русе да се възползва от конкурентните си предимства, тя предоставя солидни източници на приходи на частни лица. Ще спомена само отстъпеното право на строеж на буферния тир паркинг, което се очаква да донесе в хазната общо около 18 милиона лева в края на целия експлоатационен период от 35 години, 30 по принцип, или по 600 хиляди лева на години. В същото време, очакваните приходи на дружеството, опериращо паркинга, се изчисляват на между 10 и 15 милиона лева годишно, което на практика е повече от стойността, която общината би събрала от всичките си данъкоплатци за данък сгради, дори и ако този общински съвет реши да приеме предложението на отвратителния кмет за повишаване тогава, господин Герасимов. Сега, 10, 15, така са борави с милионите, през 5, през 10, през 5, през 10 милиона. Това правото нарича гадателни пресмятания, но интересното е не кога аз обясних каква е моята визия през годините, кое ме е мотивирало и какви стъпки съм направил. Интересно е как вие, за да сте само против, в цяла кампания с платени клипчета, внушения и икономически анализи се доказваше колко е добре общината да задлъжне и да построи това съоръжение. И сега ще ви питам дали Шенген има повече камиони или по-малко камиони. Сега щях да ви питам, ако управлявате, Русено, добре, че не го правите, с този кредит къде щяхме да се озовем? Благодаря ви, господин председател. Благодаря ви, господин кмет, за подробната ретроспекция. Аз не знам защо не започнахме даже от 44-та. Само ще се върна на икономически анализ, да не бъда многословен отново. Ви твърдите, че десетки милиони струва изграждането, ние сме го оценили, подписали сме договор. Доказателство, че фирмата е надежден платец, че нашето гадаене, че тази инвестиция е възможно да бъде изплатена за доста кратко време, в него период, в него момент, се оказва вярно. Така че явно нашето гадаене е стигнало до добри резултати, правилни резултати. Сега да видим вашето гадаене обаче, защото отново, без никакъв план, без никакъв анализ, вие казвате, ще придобием имот, а не дейност. Госпожа Тодорова обаче преди малко каза, ще повторя пак за всички колеги, нашето очакване за реализация на печалба е равно на пропуснатите ползи на дружеството. На каква база е това гадаене? Защото никой от нас не видя никакъв анализ, какво ще се случва. Вие сега казвате, че първо общинския съвет ще го решава. Ами дайте ние да си водим преговорите за това, дискусиите, да мислим от какво може да се спечелят тези пари или дори повече, защо не. Господин Иванов ще даде добри решения, сигурен съм, защото е опитен в тази сфера. И да не бързаме, защото няма обективна нужда от тази спешност в момента да даваме тези пари. Така че не знам, освен общината да смята да отвори магазин за хората там и да станат магазинери. От това ли ще печелим?